После конкурс тук в университета. И тук е една сага. Това навсякъде са саги. Не са навсякъде. Това беше наистина На някой им проправят пътя. Най-жестокия период от живота ми. Колкото добро ми беше семейството и сплотено и свекърва, на която и до ден днешен съм много благодарна за това, което направи за мен, нали, като помощник, като помощ. Но това, което преживяхме, беше чудовищно. Тоест, злобата и завистта, професор Константинов, разбирате ли? И тази порочна практика да бъде унищожаван онзи, който не е в редичката. Ако си една глава по-високо, режат ти главата, за да се изравни редичката. Ама така, искам да ви кажа... И затова професор Константинов гледа да е на средно ниво, да няма проблем. Не съм аз драпал за високо ниво, но откъде съм, където и да съм бил, ако нещо... с това е нон-стоп. И него го атакуват, да. Цел живот борба за всеки милиметър, сега не е удобно да ви разказвам. Значи, то е как съм оцелял нервно и аз не знам. Значи, то е блокиране непрекъснато. Блокаж. Непрекъснато война, всички точки. А защо? Защо дявол да го вземе? Защо? Човешката природа е такава. Ма не човешката природа. Ето един пример за кристално чиста душа. Професор Янков няма такава природа. И цялата световна литература именно почива точно на човешка... Професор Константинов, аз го казвам, кажете ми тя какво е направила. Какво е направила? Значи това вече никой не може да нищо вече. Абсолютно нищо. Защото ми казаха, че ще гледам докторантура през крив макарон. Добре, сега ти се до оправдание. Аз няма да ти засилам тази болка, но... Не, аз се осъждам, че тя напусна институт. Така че тя за себе си може би е права. За науката, мамо, трябваше да го направя. За мен и не. За науката трябваше да напусна и да намеря професор Янков. Това е... Иначе разбираш ли? Хора няма сега да го обсъждаме това. Но няма на никой, който да му е лесно. Има на някой им е по-лесничко. На някой. По-лесничко. И самия професор Янков е минал през много изпитания и лични, и професионални. Защото Праскова има син, който в момента завършва философия. Да. И този конкурс беше предопределен да не завърши с никой, за да го видя следващия път, където ще кандидатства той. И аз тогава реших, че София не е за мен. И се върнах в Пловдив. Но тогава, ако си спомняте, имаше разпределение. Аз бях разпределена за директор в Смолян. В един техникум. Директор на техникум. Ние бяхме много малък курс. 15 души курс бяхме. Тогава у нас специално беше просто лукс за България. Не знам защо. Философия, да. И тогава просто не знам как се измъкнах. Дойдох си в Пловдив, назначиха ме тук в редакцията на Младежкия вестник, Комсомолска искра се казваше този вестник. Между другото, той е емблематичен този вестник, защото беше единствен в България младежки вестник. И от София всички, как да ви кажа, именити личности, като започне с Борис Димовски, този Радой Ралин, а тук пловдивските художници Димитър Киров, Йони Левиев, другият Жоро Сона, Георги Божилов, Катя Паскалева, нали, всички те бяха и държаха на този вестник и идваха в този вестник като наши приятели.
И всички бяхме много, много странна и много интересна атмосфера беше в този вестник. Той професор Янков знае пловдивските художници, Димитър Киров, нали знае, професор Янков? Знае. Дето бяхме и на гости на Русалия Кирова. Жена му. Да, с жена му пък после, тя балерина, тя е музата на Димитър Киров. После пък учителствахме заедно тук в музикалното училище. В Пловдив има национално музикално училище, както и в София. Тя предава на една паралелка балерини там. И заедно учителствахме 2 години. Аз след като напуснах тук университета, там бях. Такива са моите перипетии тук. Останах в Пловдив, реших в София изобщо да не правя повече опити, ама аз и много не се и натисках за София, да ви кажа правата. Не знам защо при нас, пловдивчани, има един особен шовинизъм. Пловдив си. Пловдив си не е шопско като София си е... Така обичам и си града. Да. С минало. Даже има един много сладък виц. Професор Янков. Попитали един пловдивчанин. Абе, какво му харесвате толкова на този Пловдив, бе, софиянец? Така ли? И да. Пловдивчанин казва, аз харесвам София, бе. Какво толкова харесвате на тая София? И сега ще ти кажа, харесвам табелата за Пловдив. Тоест, когато се връща към Пловдив, пловдивчанина е най-щастлив. След като бях в Комсомолска искра, тук имам един много интересен спомен с Радой Ралин. Той беше служил един налъм в една саксия на прозорица на главния редактор. Това беше Пешо Колевска, беше тогава, ние руски възпитани. Една голяма саксия, един налъм забучи. И винаги като дойдеше Радой Ралин, поливаше налъма. И Пешо му викаше, Радой, за какво го правиш това нещо? Чакам го да цъфне той налъм. Как така го чакаш да цъфне? Защо? Защото знам, вика, че като цъфне налъма, тогава вика, ще дойде комунизъм. И ние Ще беше едно такова дисидентско гнездо малко. Наказваха ни колко пъти от окръжния комитет на партията. За какво? За най-различни работи. Аз, например, бях наказана веднъж, защото когато Дража Вълчева стана първи секретар, бях дежурна по брой. Дежурим по брой цяла нощ, докато пуснем вестника да се върти и да излезе. През това време дежурния по брой, аз в качеството си на редактор, трябва да се разпиша, че пускам броя, вече да се печати. И тогава гръмна биографията на Дража Вълчева. И биографията дават кратка биографична справка. Първи секретар става Дража Вълчева, тя е родена еди къде си, еди кога си и така нататък. И аз съм прочела всичко това, нали, целият брой, го изчиташ, за да пуснеш вестника. Прочела съм го, обаче не съм сверила двата текста. Значи, линотипера е набрал примерно Горна баня, че е родена в Горна баня. А тя е родена в Долна баня. Или обратно. Какво да ви кажа? Нещо от сорта беше. Аз и до сега не знам къде е родена в Долна или в Горна баня. Но прибрах се, пуснах вестника, прибрах се в къщи и някъде в 8 часа, аз в 3 часа се прибирам. В Кичука живеех.
И някъде в 8 часа ми звъни главният редактор. Мария, какво си направила? Какво съм направила? Така и така иска да те накажа. За какво? Ами, Дража Вълчева е родена еди къде си, ти си пуснала брой с грешка в това къде е родена. Да имам дисциплинарно наказание за това. И това да сега, случва се сега това, може да го фанете от цял вестник една дума. А кой е поискал твоето наказание? Самата Вълчева. Как бе, майко бе, от окръжния комитет на комсомола веднага ти свиват сърмите. Да. Дисциплинарно наказание, сериозно, да. Дисциплинарно наказание. Няма 6-5. Няма, да. И когато пък излезе Ленин, за първи път в България ние правихме ленински брой, цветен, на линотип. За първи път в България тогава излезе цветен брой. И няколко пъти след това пак ние сме пионерите. Да, Пловни, ние били това млади. отношение. И много народ от София просто бяха тук и се кефиха да работят в този вестник. Макар и на хонорари, макар и така, подпомагаха ни просто. Имаше един Христо Митровски тук, доцент в нашата катедра. Завършил висшата партийна школа. 2 години висша партийна школа. Правят го доцент по философия. Аз дипломиран философ, мен не искат да ме атестират, да ме направят главен асистент. С публикации и така нататък. И аз в крайна сметка заявих там, в катедрата, че не може човек, който няма висше образование по философия, а е завършил 2-годишната школа. Няма висше образование по философия, а е завършил 2-годишната висша партийна школа. Не може той да става доцент, а мен не иска да ме атестират за главен асистент. По-точно исках да кажа. Да, как се използваше политическият мотив. Ето вие от Германия идва тук в България. Веднага едно на ум. Какво прави той от Германия там? Верно, че източна. България знае, че верно, че източна. Той не дойде без да знае. Да, той знае 2 години или 3, но на два. Ама веднага тези, които се шмугват като мишки тук и там, за да могат да завладеят позициите и от тук нататък да растат кариерно, на такива като вас, като мъжът ми, като други способни хора, пречат. Да. Те просто пречат. На мъжът ми защо пречиха? Защото има връзки с Америка. Той какво е виновен, като от Америка го търсят? От Америка казваха, не искаме, идват тук при него. Имаха база в Румъния, известни учени математици. И от Румъния идват тук в Пловдив. И Павел им викаше, идете в БАН, бе, там са учените, там са хора. Не искаме в БАН. Тук е Академията на математиката в България. Тук е. При вас. При теб, Тодоров. Така. Държавна сигурност. Идва един офицер, звъни на вратата, арест на Павел Тодоров. Защо? Защото дошли при него от Америка хора. Нито ги е канил, нито такова. Не, враг на народа. Ето, квалификации. И мъжът ми тръгва да се защитава. Той водеше борба наистина, но конституционна борба. Това е най-трудната, вие знаете. Как? С жалбите. С жалбите. Нямаше друг начин. Онова, което ставаше с него, той го излагаше. Къде? Пак на тея хора. Окръжния комитет на партията, ЦК на БКП. Там.
Нямаше къде друго. Институциите. Министерствата. Накрая се е бил принудил да даде прокурор на прокурора. Това... Беше върха на всичко. До там се е стигало. Ама това нещо, знаете прокурор ли защо? На прокурора по това време. Баща ми е давал. Аз обаче ще ги опиша тези работи в книгата, която съм започнала сега.